Здравейте на всички, вие гледате Soul Rage, аз съм Петър Генчев. И днес ще направим един много, много интересен клип. Според мен е доста интересен. Пак ще става въпрос за Yu-Gi-Oh, но този път ще направим нещо много по-различно. Този клип няма да отваряме паков. Ще направим ревю на моя дек, с който играя в реалния живот, а не в интернет, както се казва. И така, нека да започнем. Ето да видите, това е една прекрасна кутия, която кутия е подарена от моята приятелка. Вътре имаше една чаша и накрая просто реших да използвам тази кутия, за да си съхраня моя дек там. Така, нека да отворим. Ето така. И вътре вече може да видите ни турбички. Е, това е. Шегувам се. Естествено, в тези турбички вътре се пазят дека. Това ми е реално дека, а това са карти, в които трейдвам. Така. Нека започнем с този дек. Като за начало играя с Six Samurai. Още ви обясня какви са слабостите на този дек, силната му страна и също най-добрата ръка, която може да нареди. Да има в този дек. Така, нека започнем първо с екстра дека. Така, ще започнем с номер 50-51, който реално ми е най-новата карта в този дек. Още не съм го изпробвал, но мисля, че ще бъде полезен. Той се произвава с левел 3 чудовища. Имам доста левел 3 чудовища и точно заради това го взех. Това е Legendary Six Samurai Shen. Някои карти са ми фалшиви, за жалост. Работя по въпроса, така че ще купувам и нови карти, ще обновявам доста дека си и тогава ще направим още нов ревю на дека. Така, нека започнем с Legendary Six Samurai Shen. Това е доста добра карта, защото ефекта му е Quick Effect, който негейтва и унищожава Spell или Trap карта веднъж на ход. Това е Heroic Champion. Се бъркам с Гандавия, но това е Гандвия. Произвава съвсем елементарно с четвърти левел Warrior Type. Моят дек е изпълнен с Warriori. Той е добър в специални моменти, когато виждате, че опонента произвава специално доста чудовища. Не знам, то не всякъде се произвават специални чудовища, но все пак. Следващите черни карти са два Shadow of the Six Samurai и то Shen. Тези Six Samurai не съм много доволен от тях, точно тези два, точно този Shen, защото ефектът му не е чак толкова добър, но обаче в дадени ситуации бива доста полезен. Следващото е Dark Rebellion Exis Dragon. Он е доста добър, когато опонента реши да произведе нещо голямо, нещо с 4 точки примерно. Просто ефектът му е уникален и това е да вземем половината точки на чудовището и да ги прибави към себе си. И последната карта от екстра дека ми е Space Insulator, който се произва, мога да го произва с токени, защото имам една карта, която произва 4 овце. Space Illustrator намаля 100 точки поинта на сещата, като е тука и тук е поинта, значи тук чудовището ще загуби 800 точки. Това е екстра дека ми. Сега нека започнем с картите, с реалния дек. Ще започнем така. Undetic Nightmare. Undetic Nightmare е в Chain и унищожава Spell или Trap карта. Тя е доста... не е чак толкова добра, но върши работа. Six Samurai United. Аз съм е прекръстил тази карта и тя се нарича Закалната Pot of Greed. Защото просто като произведеш два Six Samurai, нали, тя за всеки Six Samurai получава един каунтър и накрая като събере два каунтъра, унищожаваш и тикаш две карти. Defense Draw, това ми е една от най-любимите карти, защото просто ми е любима карта, нищо не, нали, накрая на damage calculation, нищо не губиш и накрая теглиш карта. Това е уникално. После Shen Dojo, това е една от неоригиналните ми карти, за жалост. Произвеждаш Six Samurai, събира контъра и накрая ако имаш 4 контъра, може да произведеш Six Samurai или Shen от дека си с 4 лева или по-малко. Ениши Shen Chankeller. Абе, той е Ениши Shen.
е доста добър и доста лесно се произвява, тъй като трябва да имаш просто един-два сих самурая в гробището си, да ги банишнеш и да го произведеш специално. И ефектът му е доста ОП. Можеш веднъж да ходиш да унищожиш едно чудовище, едно фейсъп чудовище, е, но лошото е, че не можеш да атакува, когато е активирал този ефект. Следващото е Chamberlain of the Six Samurai. Това е всъщност това ми е първия оригинален Six Samurai, а това ми е втория оригинален Six Samurai, така че тези просто имат сантиментална стойност. Този Six Samurai просто е Six Samurai и има защита 2000 и 3 лева. Relic of the Six Warriors, значи това не е оригиналното име, защото държавност не е оригиналната карта, но обаче чудовището е доста добро. Той е екипираща карта, произваш го, екипираш го към Six Samurai, добавя 500 точки и като унищожаваш чудовище, теглиш карта и когато чудовище, екипираното чудовище е било унищожено, това се унищожава. Card Trader е доста полезна карта в различни ситуации, естествено, когато просто не ти се падат добри карти. Shen Advisor може да, това е една от най-добрите карти в този дек, защото тя може да контри един цял дек. Ако играеш дек с дракони, ето това е карта, която ще спре тези дракони. И това е когато имаш, когато контролираш друг си самурай, деклевраш един монстър тайп и когато тази карта е на полето, деклерваното чудовище не може да атакува или специално да се призовава, което е уникално. Secret Six Samurai Genba, това е доста добра карта, особено когато банишваш чудовище, естествено за Ениши, за Ец този, с него банишваш Six Samurai, с този може да си ги връщаш и естествено също е и тунер. Shen Smoke Signal, имам вече три такива, нали трябва вече три такива, едната не е оригинална, другите вижте как ги стят, вече какво става. С нея просто добавяйте един трети левел. Secret Six Samurai Fuma, значи Fumata е една доста ОП карта, поради проста причина, че бива ли унищожена от Battle или от Card Effect, мога да произведеш един Six Samurai. Този дек е изпълнен с спамене, ти постоянно трябва да спамиш, но стига да имаш подходящите карти. Следващата карта е така наречената Mirror Force, все пак това е Mirror Force, омага, няма как да нямаш Mirror Force. Следващото нещо е 3 Step Opposition of the Six Samurai, мисля, че не е това пълното име, обаче тази карта е доста силна, особено когато спамиш, нали, особено когато постоянно имаш Six Samurai на полето. Когато имаш 3 Six Samurai, значи ефектът е оригинален, така че унищожаваш всички фейсъп чудовища, унищожаваш всички спел и трап карти и унищожаваш всички фейс даун. ОП, наистина е добра карта. Six Samurai Hisashi, тя просто атакува два пъти, когато има друг Six Samurai на полето. Пото в дуалите е доста яка карта, тя ми е една също една от любимите. Теглиш 3 карти, избираш една карта, останалите две ги връщаш в дека. Secret Six Samurai Doji. Този доджи е добър, когато искаш да произведеш ето този, когато искаш да произведеш този, защото призоваваш Six Samurai доджи, призоваш още един Six Samurai и можеш да активираш ефекта на доджи, хвърляш един Six Samurai от дека си в гробището. Следващото е Storming Mirror Force, когато опонентът ти атакува, всички чудовища в атака позиция се връщат в ръката, това е доста трол карта. После Intervidimization Matter Transporter. Тази карта ми е също доста любима, защото доста ме е спасява. Просто си банишваш чудовище на края на хода и се връща. Това е уникална карта. Battle Fader, топ декваш и се спасяваш просто когато опонентът ти има 1000 чудовище на полето и иска да те убие. Следващата карта The Six Samurai Age. Това е един от най-любимите ми Six Samurai, защото просто ме е един от най-любимите, когато има друг Six Samurai, унищожава една Spell или Trap карта. Mystical Space Typhoon, Reinforcement of the Army, адваш и четвърти левел Warrior, дека си към ръката, можеш само един път да го имаш. Fendish Chain, Actaism of the Six Samurai, тази карта е доста добра, особено когато
искаш да произведеш нещо силно от някакво силно чудовище, тя ще ни бъде една от ключовите карти. Мечовете на светлината, Six of Samurai, Six Samurai United, United, Mystical Typhoon, Call of the Hunted, Monster Reborn, Great Shogun Shen, Great Shogun Shigen. Този шен, един от най-обшените в този дек и ще ви обясня по-нататък защо. Hunt of Six Samurai, Трибързващ един Six Samurai, унищожаваш едно чудовище, Legendary Six Samurai Kizan, когато имаш Six Samurai на полето, специално мога го произвеш. Six Samurai Hero, когато атакува чудовище защита, то просто го унищожава и бие също Piercing Damage. Pinpoint Guard, тя е доста добра карта, когато опонента атакува, можеш да таргетниш на левел 4 или по-малко чудовище от гробището и специално да го произведеш и то не бива унищожено. Shen Smoke Signal, Double Edge Sword, Техник, тази карта е доста добра, когато вече всичките ти OP чудовища са в гробището и всичките Six Samurai ти вече трябва да обърнеш играта и да активираш тази, но обаче най-лошото е, че чудовище, които си призовал, накрая на хода се унищожават и ти губиш атаката на двете чудовища. Shen Smoke Signal Effect Veiler, тази е доста добра карта, като просто негейтваш ефект на чудовище на main face на опонента. Scapegoat, точно заради това имам и едно линк чудовище. Само едно е линк, но ще ми трябва и още Hunt of Six Samurai и Six Samurai Truth. Тази карта също е доста OP и тя пак не е оригинална. Трибътваш един Six Samurai и може да произведеш един Six Samurai от гробището. Та така, това ми е целият дек. Най-лошото в този дек е, че няма много защита от това да се пазят чудовища и факта, че най-силните ми чудовища са с под 2500. Аз мога да говоря повече за слаби неща, отколкото за силни неща. Най-силната част на този дек е това, че ако опонента играе с доста спелове или трап карти, той просто не може да ги активира, особено когато се използва най-силното комбо на този дек и това е когато имаш Legendary Six Samurai, е така близо ще ви покажа, и Great Shogun Shen, защото когато Shen е на полето, опонента може да активира веднъж на ход, т.е. на всеки ход може да активира само една спел или трап карта, пък ефект на Legendary Six Samurai Shen е, че аз мисля, че по-рано го казах, унищожава и негейтва една спел или трап карта веднъж на ход. Просто опонента няма как да произведе спел или трап карти. Най-доброто комбо ако изтеглиш тази най-добра ръка, и това е просто ето тези 4 карти трябва да изкараш, за да може абсолютно всичко да се случи както трябва. Първо, това е най-добрата комбинация на този дек. Първо призвава Secret Six Samurai Genba, после активираш тази карта. Axeism of the Six Samurai, призваваш едно чудовище със същата атака и накрая на хода чудовището се унищожава, но теб не те интересува, защото призваваш Relic of the Six Samurai. После можеш специално да призовеш Great Shogun Shen, когато има два Six Samurai на полето, ти можеш специално да го призовеш. Накрая, после, то не е край, има още даже, това е Тунер, това е 2 звезди, това е 3 звезди, Синхро, отиват в гробището, призоваваш Legendary Six Samurai Shen и последното нещо, което можеш да направиш е да банишнеш тези два Six Samurai и да призовеш Ини Shen Challenger. И така, Това е най-добрата ръка, това са най-силните чудовища, естествено ако броим и ето този, това са най-силните чудовища в този дек. Най-добрата комбинация е ето тези двата, защото опонентът не може да активира спел или трап карти. Лошото е, че няма никаква защита към тези Six Samurai поради проста причина, че ми липсват доста карти, като support карти за Six Samurai. И трапове ми липсват, трябва ми повече трапове, повече Six Samurai, повече чудовища, защото аз имам някъде към
11 не, някъде към 16 чудовища и останалото всичко е спел и трап карти, това което е най-лошо, това е най-лошото в този дек. Доста трудни ситуации съм попадал, в които просто не мога нищо да направя. Този дек трябва постоянно да спамеш, постоянно да произвеждаш всеки самурай. Още не съм стигнал в този момент, но ще стигна, след като инвестираш малко пари в тези... Доста пари вече инвестирах в това нещо, пак тая фума, тая фума струва 10 лева. 10 лева, как? Кажи ми как? Това беше всичко от мен, надявам се да ви хареса. Показах ви слабостите на този дек, казах ви ги по-скоро. Показах ви силната страна, той е просто анти-спел, анти-трап. Теб, Венко, визирам те теб, ти постоянно играеш с трапове и някакви спела и някакви такива неща. Ха! Аз вече имам карти. Това беше всичко от мен. Аз бях Петър Генчев. Slow Rage. Надявам се да сте забавлявали, да сте видяли нещо малко по-различно. Да сте видяли моят дек, който използвам в реалния живот, с който искам да отида на турнире, но ще има време и за там. Просто още е рано. След като вече добавя карти, ще ви покажа още едно ревю и ще стане още по-яко. Тук може да видите клипа, където правя опеник от Канада. Тук може да видите видеото, където показвам за клуба и къде се събираме. Долу ще има линк в описанието. Всички бургазли, нека се присъединят, всички дуалисти в Бургас, нека се присъединят към нас и да станем едно голямо комьюнити. Това беше всичко от мен и до скоро!